Чистата победа, хареса ли мача? Благодаря. Искам първо да поздравя всички привърженици на Берое с добрата игра, с добрата победа. И смятам, че класата, която показахме, беше така безапелационна. Пътят, по който върви Берое в момента, естествено, че ми харесва. Категорична победа, трето място временно и предпоставка за нови успехи. Очаквахте ли здрава битка се получи? Самия факт, че лекарските щабове влизаха 7-8 пъти на терена, го доказва. Да, здрава битка. Нашите момчета категорично надиграха градския противник. С много класа, с много по-така майсторство. Ние имаме в нашия отбор футболисти, които могат да решат всеки матч. Верея се помъчиха. Това им беше, мога да кажа, свърх възможности си. Постараха се, но няма как. Ние сме много по-класен отбор. За Камбуров някакво думи? 200 гола? Ами, за Камбуров само суперлативи. Човек, на който освен головите, които вкарва, играе в защита, играе за отбора, играе комбинативно и той е лидера в момента на нашия отбор, заедно с Мартин Райнов. След победата на Левски вече Берое, както казахте, е време на трето място, но и победата на Левски показва, че Берое разполага с един потенциал, който може би е по-добър в момента от това, което те показват. Колко времено ще бъде това трето място? Ами, както често си говориме, ние искаме да играем матч за матч. Сега идва един много важен матч с Ботев и вече, ако всичко мине добре, ние си го вземем, мисля, че от тук нататък трябва да почнем така да се мислим малко по-високи цели. Третото място, както казах, е временно, но не недостижимо.